Приветствам всички и добре дошли в Let's Play с Ники. Драги зрители, днес понеже ми се играеше нещо, а нещо от това, което имам на компютъра и от което имам като поредици не ми се играеше, реших да разцъкаме една игричка, която ми направи някакво впечатление и просто реших да видя за какво става въпрос. А именно Primal Fears. Драги зрители, аз пускам играта за първи път, т.е. нито съм влизал в играта, нито нищо, изобщо не знам за какво става въпрос, така че тук сме абсолютно заедно. Идаме някакви чекпоинти и кампове. Добре, дайте да цъкаме на камп, да видим за какво става въпрос. Както виждате, играем играта в трето лице отгоре, а тук като гледам има някакви червени кръгове, в които най-вероятно... Welcome, нали така... Най-вероятно... Но само приятел не искам да поканя, да каня поне за сега. Да използваме магазина, имаме тук. Това най-вероятно е за мисия. Верхам даме medical supply, defend yourself as you find the road to your salvation. Добре, не знам, по-скоро няма да правим поредица на тази игра. Ще направим една 30 минутка, колкото да видим за какво става въпрос. Как презареждаме с R. Имаме ли карта или нещо? Я да видим какво. Тук сменяме с Т оръжията, добре. Само с Т ли? Какво? CFNR. Това нямам представя какво е. А, с Х се хвърляме бомби, добре. Друго, карта нямаме ли? Как няма да имаме карта? Добре, с 1, 2, 3 пак сменяме оръжията. Защо нямаме карта? Как да знаем на къде отиваме? Добре, това мога да го щупя. Мога, но няма файда. Добре, да се надяваме, че по някакъв начин играта сама ще ни закара там, където трябва. Какъв е то? Какъв е то изрод, бе? Отвърляме и някакви ножове, между другото. Това е добре. Добре, когато имаме ножове. Това какво е? Новините ли види? This year has been a strange year for many of the world's population. It has been the warmest winter to date. Because not only promise for winter crops. Добре, добре, добре. Имаме си някаква... Както знаете, глобалното затопляне е проблем номер едно, така че... О! С тези години! Оооо! Чакай, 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 чакай! Добре, горе в ляво, най-вероятно виждате, че с шифта бягаме. Тоест, това не го виждате. Виждате, че имаме живот и нещо друго. И някакви пари. Така. Това мога ли да го... Чакай, това мога ли да го взривя? Защо не го загряваме? Какво бръмчи тук? Ах, гърми след 3 часа. Добре, а тия бутилки? Чакайте да презаредиме, да видим какво става. Оооо! Чакай, чакай. Не те видях. С дясното копче, когато дойдат твърде близо. Можем ли да ги кусваме, добре. Харесваме игричката до сега. Печага! Да, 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 точно. Аре бе, печага. Давай, стреля бе. А това беше... Медкит, който аз не видях. Има ли нещо в тези кутии друго или... Хубавото е, че имаме супер много патрони и не трябва да се притеснявам, че ще ни свършат патроните. Тук нищо не виждам и... Но ние няма какво да правим тук, добре.
Какво е това, бе? Печаги, вие сте много. Добре. Много бързо ми свършва хилта и това не ми харесва. Въпрос е с Q и с E. Мога да въртим е тук. Чакай. Добре. Аз исках да сменя на помпа, обаче... Що не мога да сменя? Хвърли се и другата. Защо не мога да сменям с едно-две, нали? Уж можеше. Както и да е. Ще сменяме с Т. Чакай. Тук няма нещо. Добре, продължаваме с шифта. Не бягаме обаче. Обаче бягаме с спейса. А това синото горе над хелта е силата. Тоест, като се измориме, не мога да бягаме. Добре. Тук как са нещата? Парички. А тук нищо. Откъде да избягаме? Къде да вървиме? Може да влезем в сградите? В колите? Не, едва ли? Тук някъде... Виждате ли да има някъде... изход или нещо, защото аз нищо не виждам. А то дали има изход или това е само... Как да няма, бе? А, ма то това е... Ще си купиме тогава... Какво може? Buy upgrade. Нямаме upgrade. Ammo clips. Damage. Аха. Добре. Ама ние имаме ли пари? Ама ние сме пълни с пари, бе. Damage. Това какво е? Няма представа, обаче го купувам, защото съм пълен с пари. Тук нещата стават много сериозни. Представям си какво ще има нататък. Добре. Но това е тук да имаме повече патрони. Я да вземем да имаме повече патрони. Дай. Дай патроните там. Добре. Сега имаме ли повече патрони? Я да видим. Бяха 16, сега са 21. Ето го е. Да спой да план. Тук. Уоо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 о
Защо не мога да излезна? Презареждай, бързо, бързо, презареждай! О, батката! Чакай, брат! А кой е подсирка така? Какво е това? Press F to use. Аз трябва да задържа. Тук има някаква пара ли какво? Аз за към кой подсирква, те малките калинки подсирква. Добре. Зелените калинки. Така да ги наречем. Охо! Чакай. Тръгвам си. Какво имаме тук? Я да разгледаме. Калинка. Оу! Чакай. Какво взехме? Някакъв динамит. Добре. Интересна е грешката, интересна е, харесва ми. Няма да има поредица сигурно, но...
както ми е скучно. В смисъл, определено цвета няма да, да я превъртаме, но когато ми е скучно, мога да я разцъкваме и да качваме по някой друг епизод. Надявам се... Надявам се да ви хареса и на вас. Обаче, разбира се, вие ще споделите това нещо в коментарите, така че... Надявам се, разбира се. Защото преди всичко, драги зрители, е важна обратната връзка. А тя няма как да стане, освен ако не... Не сложа бомбата ли? Само бомбата няма да слагам се още. Чакай! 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 Ей, не, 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 не. Ама то реално погледното трябва да сложим бомбата, за да продължим нататък. Тръгвам се. Къде пише... Никъде не пише секундите. Кога ще гръмне това нещо, чакай. Бре. За какво говорих? Говорих за обратната връзка, да. Така. Тука. Всичко. Окей ли? О-о! Чакай, бе, ти как излезна? Защо? Защо не излезна през вратата, бе? Защо изобщо се отваряш вратата, бе? Кой те е канил? О-о-о, драги зрители, мастър Калинка! Чакай, чакай, тръгвам се. Сериозно ли? Сериозно ли се взриви така, бе? Фют! Фют, фют! А тази, що не се изриви? Къде е? Какво ръмжи така, бе? Голямата калинка ли ръмжи така? Какво е това? Друга бомба. Явно... Явно продължаваме да гърмиме стени. Добре, няма ли някаква extraction point? За да изчезнем, да избягаме. От тук. Тук определено няма нищо насам. Сега трябва да намерим къде да поставим бомбата. Какво стана от тук? Чакай, всичко наред ли? Чакай да разгледам. Ти стой там, стой там, казах, бе! Стой там! Не ми харесва това, че ми свършат патроните обаче. Това мога да го забивам. Поводя. Добре. А ние имаме... О, мога ли с... Добре. Не мога. Беше ми интересно дали мога да разбивам пакетите. Аз мога, между другото. О! Какви сте чудовище, бе? Това хоро ли са? Какво са това? Интересува ли всъщност какво са това? Защото мен... Мен не ме интересува много, много какво е това. А! Амо! Чакай, бе! Как ме... Амо! Чакай, не искам апгрейди, искам да си купя... Що да не искам апгрейди, бе? Искам, бе, как да не искам? Какво е това? Клип? Това е... Позеря. Пазай, здраво. Така, стига толкова. Пълнитира ли? 23. А колко беше? 21 ли беше?
Това е хубаво, че имаме такива магазин да си купуваме патронки. Археот мога да си купя това. Май не. Я да видим. Някакви горелки, някакви чудеса, бомби. Какво е това? Bouncing Betty. Lay this mind down. Плаца станционно. О, турет ли е? Добре. И дрон. Какво друго имаме? Ролбар. Мачете. Май. Не мога да ставим всички машини за... Истински машини за... Оооо! Чакай, чакайте, чакайте! Мале, голямата калинка. Добре, бе, защо го трошиме, тъй като няма нищо вътре? Той хелт е реално... Ах! Има ли врата тук? Да. Той е реално хелта... Чакай. Чакай да завъртиме така. Мали. Бегай, бегай. Бегай. Мали. Уш. Айде. Айде. Охо-хо. Добре, но за сега и правим нещата. Нещата... Тук нещо... Нищо. Чайте да не си хабя бягането, че... Явно път е натам, обаче ние ще даваме насам. Тук има друга врата. О, те идват! И голяма калинка! И две големи калинки, чакай, чакай, нямам бягане. О, не е добре тук. Деден. Чакайте, бе, ние събрахме някакви пари тук, дай да видим. Мога да се върна обратно да си купя нещо. По-полека, по-полека с тези неща. Къде беше това, ме? Ах! Добре, къде беше магазина, ме? Такова са. Там бяхме надясно, значи тук сме. Ах, ето го, ме. Само, че това е някакъв друг магазин. Damage. Купувам, ме. Купувам всичко. Бай, амо. Мастър шеф. Мастър шеф. А те малко те приличат на някакви камъни тук, ако не се загледаш по-внимателно. Може и да не ги видиш. Оп, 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 чакай, чакай. Добре. Парички. А! Там вътре не сме ли били? Няма и да ходим там вътре, защото тук има...
Или няма. Кога няма тук? Тук е пълно с места, къде да ходим. Остава тук. Всичко наред ли? Защото не съм презредил. А! Откъде идвате, момчета? На купон ли сте били? Пуснете тук бургер. Мале. Аре бе, презареждай бе, печага. А то големия беше, който видяхме в началото. Оооо, правихме го. Добре. Това беше изрода, който видяхме в самото начало. Колко е дълга тази мисия? Тук има нещо. Какво е това? Магазин. Ден, нощен магазин. Пролет, лято, есен, зима. Флеймтролър ли бе? Да го купим ли? Ако го купим, няма да ни останат пари за патрони. И я да си купим обаче бомби. Да си купим и това не, няма да го купувам. Тук другите неща са супер скъпи. Така. Да си купим и патрони. Защо? Защо обаче нямаме някакъв щит, някаква жилетка? Какво е това? Разбрах. Добре. Тук, драги зрители, Евротрук симулатор, качваме си и тръгваме. Но тази цистерна всичко... Тоест, нещо не е наред с нея. Какво е това? Find the key card! За да дойдеш насам. Чега, къде ще е тази key card? А тук? Къде сме? Какво? Какво? Някой каза ли нещо тук? Къде ще тази карта, нямам идея. Чакайте, че аз се загледам тук в някакви други неща и... Ето, аз ви казвам, че те приличат на някакви камъчета. Тук ли ще е картата? О, тук е картата, добре. Има ли нещо, което... О, пари! Дай парите. О, ма ние имаме много пари, бе. Къде беше магазина? Има ли смисъл да ходим до магазина? Ох, как се стреснах. Тук имаме някакъв хелт. Магазина беше и тук в самото начало. Ето го. Патрони задължително си взимаме. Казахме, че тук има някакъв флеймтролър. Дали да го купуваме или... Тук, както стоят нещата. Това не ми харесва. Добре, аз искам да си купя флеймтролъра. Така. Ще го купим и да той си има. Макс. Добре. Само Макс не е. А...
Някой желаящ да пробва нещата, всичко добре ли? То сега, разбира се, няма да има чудовище, но тук с тази карта, като отворим, имам чувство, че нещата ще станат тежки. А може и да греша. Checkpoint saved. Добре. Това е това напрежение. Аре бе, дайте да пробвам на някой... Какво? Тук нищо не виждам. Ама аз не виждам, защото, драги зрители, тук имаме едни копчета, с които мога да въртим всичко, аз забравям за тях. Оооо, каква е тая батка, чакай бе. Това е... Мега мастър калинката, разбирате ли? Това е калинката на калинката. Умря ли бе? Умря ли бе? Малей! Обаче... Проблемът е, че ми свърши флейтрора. Проблемът е, че аз забравих с какво хвърляме гранатите, че си купих гранати. Няма проблем. Оооо. С какво си хвърлям гранатите? С хикс. С хикс. А, ние дойдохме от тук. Чакайте, че като завъртя камерата и се бъркам откъде сме дошли. Но явно сме да сам. Чакайте бе, чакайте бе, и аз замете тази граната. Защото аз научих как да се хвърлям гранатата и вече хвърлям. Много добре. Чакайте, че вече почвам да стрелям по всичко, защото всичко ми прилича на изроди. Оп. Ма то тук е много тъмно, е. Добре. Определено ми харесва игричката, да, супер разтоварваща, няма кой знае какво да се... Поне за сега. Със сигурност напред ще е доста по-сложно, но за момента... Е просто игричка, в която се справяме с... изроди. И ми хареса супер много, че имаме адски много патрони. И ми хареса това, че си купуваме патрони постоянно. Добре. Чакайте да вземем и гранати. Можем и тук да правим радиус. Така. Малей. Готови сме за екшън.
Тук. F. Какво? Влизаме в това ли, бе? Чакай, бе. И сега? Move mouse to leave. Press A. Press up down to move the fork. Дали мисля това, което... Чакай, бе. Искам напред да вървиш. Чакай, бе, печага, напред искам да вървиш. Добре. Това му дойде твърде много. Напред, напред. Стана, бъгнахме тук. Добре, аз искам просто да излезна, разбираш ли? Драги зрители, дигаме картата. Чакайте да излезна. Явно, е, това беше нещото, което трябваше да дигнем, обаче... О, добре. Чакайте да видим. Да. Добре, хареса ми много. Драги зрители, обаче, какво ще случи за напред? Може би ще разберем в следващия епизод, ако има такъв. Ако играта ви е харесала, знаете какво да правите, чакайте. Наснете лайк, оставете своя коментар, за да разбера, и не на последно място се абонирате за канала, ако искате да видите много други клипове. Това беше всичко от мен. Чао, чао!